Ето тези неща на мен вече почва да ми стават по-интересни, тъй като тук ще забележите, ще имаме затруднения някакви. Както казах, не съм чертал от отдавна и не всичко си спомням перфектно и има някакви моменти, когато има грешки. Как ще започнем тук? Нека преди всичко да обясним нещо друго. Имаме инчове. Няма да смятам какво правиш сега, защо така си играеш с мене. Хайде, тъй като не искаме да смятаме, отваряме нов файл, ето тук, и веднага щом го отворим, без да сме избрали план, нищо друго не сме правили, избираме, ето, инчове, паундове, секунди, другата мерна система. И сега вече, когато изберем скица, ще изберем този план, ние вече работим в инчове. Така, ела тук, приятели. Ще изчертаем тази планка отзад, първо, основата. Върху нея ще изчертаем ето този нос. И ще го екструдираме. Първо ще екструдираме планката и после върху нея ще начертаем този нос и ще екструдираме и него. Аз така ги виждам нещата. Добре, да започваме. Искаме, ще използваме ето този инструмент за изчертаване на правоъгълник от ъгъла на, от ъгъла, така да се каже. Добре, взимаме, трябва ни една централна линия, трябва ни една централна линия. Ето тук нагоре. Ето така. Добре. Нека да дадем размери на правоъгълника. Искаме тази страна на правоъгълника да е 7,5 инча. Сега ще видите за какви размери става въпрос в инчове. Много са странни. И тази да е 3.125. Кажи ми как се измерва това с рулетка. Направо. Така. Винаги като изчертавам правоъгълници, ги правя някакви странни отдалече и после прибирам размери и така нататък. Добре, искаме тази права и тази точка, т.е. точката да е средна, средата на правата. Взимаме инструмента за изчертаване на окръжности и драскаме тук една окръжност. Нека да изземем размера. Ето така. То е колко? А, колко е размера на тази окръжност, че не виждам. А, да, ето го. Размера на тази окръжност. 1.125 по 2. Което е 2,25, разбира се. Така. Искаме, обаче, всичко е това да го няма. Т.е. взимаме инструмента Trim. Искаме това да го няма, това да го няма, това и това. И веднага окръжността ни става недефинирана. Защо? Защото искаме тази точка и тази точка да са хоризонтални. Ето така и окръжността ни става абсолютно дефинирана. Красота и изящество. Излизаме от скицата Futures и екструдираме планката. Колко трябва да е? Ето сега, тук ще покажа. То не се вижда много-много, трябва да го увелича голямо. 0.62 typically, което означава, че всяко едно удебеление такова трябва да е 0.62. Това също трябва да е 0.62. Така. Значи тук пишем 0.62 или само точка 62. Правим го среден план отново и играем. Готова е планката. Сега, нека да пристъпим нататък. Тук влизаме в скицата. Коя скица? Ето тази. Този план искаме да гледаме. Ctrl 8.
пускаме осева линия. Да, нека да я пуснем осевата линия. Мисля, че ще ни е полезна тук. Само да я нацеля точката. Понякога ми е трудно. Не знам защо. Все едно не играя такива игри. Не трябва да се целиш. Окей. Избираме сега ето тази права, която искаме да да лежи на тази, на тази отсечка. Както виждате, има го квадратчето там отстрани с пресечния маркер. Искаме да слезе така надолу. Обаче пропуснах нещо много важно. Трябва да започнем от тук. Ето така. Така. След това тръгваме от тук така. Пресичаме тази права. Идваме от тази страна. Всъщност може да го затворим тука и да го направим огледално. Ето така. Добре. Хайде да направим огледалото. Mirror. Избираме тази ос. И започваме. Искаме тази отсечка, тази отсечка, тази отсечка и тази отсечка. Може би първо трябваше да ги уразмеря, а? Хайде да го уразмерим. Хайде да го уразмерим. Ей, понякога ме убиваш. Искаме разстоянието от тука до тука да е... само секундичка да го видим. 3.5. Добре. Искаме разстоянието от тука до тука. Ето си го, автоматично си го показва, да е колко. 6 инча. Ето така, добре. И искаме разстоянието от тука до тука да е 0.62. Ето така. Нали това искаме? Това искаме. Добре. Сега вече може да го направим огледално. Избираме тази ос, около която ще завъртим тази права, тази, тази и тази и тази искаме. Добре. Така. И всичко е наред според мен. Нека да го екструдираме. А, защото кликвам тука, аха, иначе като я избера скицата. Екструдед бос. А. Не трябва да е така. Тук трябва да е blind, тъй като трябва да е от основата. Защото не изчертавам този контур. Не затварям този контур. И затова имаме проблем. Добре, връщаме се. Тогава няма да екструдираме по този начин. Връщаме се в скицата. Казах ви, че ще има проблеми. Казах ви, че ще има проблеми. И преобразуваме ето тази права. Така. Окей. И тя става част от скицата. Нали така? Излизаме. Екструдед бос. И избираме последната скица, която сме работили. Ето тази. И вижте как хубаво става. А? Така, колко трябва да е това? Значи, това разстояние от тук до тук, дебелината на тази планка е 0,62. А разстоянието от този ръб, как да го покажа, от този ръб е тук, до тук е 2,50. Тоест, ние имаме 2,50 минус 0,62. И 2, което е 1,88, нали? Да, добре. И одобряваме. Та-дам! Приказно, приказно, приказно. Така. Обаче, тук имаме едни закръгления, които трябва да направим. Филет. И избираме закръглението да е с радиус точка 5. И избираме тази повърхнина и тази повърхнина, нали така? Как ги гледам? Ето така искаме да е. Да, добре. Окей.
Сега, имаме 4 отвора, които са с диаметър 0,75. Добре. Избираме отново скица. Вижте колко голямо ни става дървото. А? И все по-голямо ще става. Избираме тази повърхнина. И всъщност, може да изберем и друго. Влизаме в скица. Пита ни кой план. Идваме от тука. И избираме горен план. Ctrl 8. И вижте как идва. Така, искаме една ос. Искаме ли тази ос? Те... Хайш, нямаме нужда от тази ос. Нямаме нужда от тази ос. Ще направим окръжности. Една тука. Гледаме да са в една линия центровете им. И една тук. Добре, нека да им дадем размери. 0,75.75. Добре. Ще направим тази окръжност и тази окръжност еднакви. Ще направим разстоянието от тази окръжност до тази окръжност да е колко е това? 4,60. Ето така. Ще направим разстоянието от тука до тука да е 1 инч. Добре. Да, ще ни трябва тази централна линия. Ето така. И ще направим тази окръжност и тази окръжност да са симетрични спрямо тази права. Добре, ето ги абсолютно дефинирани. Излизаме от скицата. Екструдът кът. Няма значение дали ще е blind, true, all. В момента това ни върши чудесна работа. Ето така. Добре. Та-дам! А? Нещо не разбрах за какво става въпрос. Добре. Струят кът. All. Имаш си посочени равнините, нали? Имаш си. Това какъв ти е проблема? Аха, посоката! Обръщаме посоката, защото иска... Да, да, добре, приятели, добре, разбрах. Ето такива грешки говорим. Ние сме начертали на долната част. Ето тази страна сме начертали окръжностите. И трябва да пробием нагоре, а не надолу. Ето така. Добре. Перфектно. Хайде да изберем и за другите две дупки, които трябва да са тук и тук. Стартираме скица. Искаме да е ето на този план. Ctrl 8. Добре. Отново ще трябва да пуснем осева линия, тъй като явно трябва да са симетрични. Не явно. Задължително е да са симетрични. Как? Така. Инструмента за изчертаване на окръжности. Ето така една тук и ето така една тук. Добре, правим тази окръжност и тази окръжност еднакви. Спрямо тази окръжност симетрични. Ето така. Искаме искаме диаметъра на двете окръжности да са 7.5. Т.е. точка 7.5. Искаме разстоянието от тази окръжност до тази окръжност да е 5 инча. И разстоянието от тука до тука да е 2 инча. Готово, дефинирани са. Излизаме от скицата. Extrude Cut. True All. Я видим посоката. Правилна ли е този път посоката? Ще е правилно. Да, добре. Перфектно, перфектно. Ето го и следващия наш детайл. Вече да прави да ги броя колко са. Но изглежда
като на картинката. Може да му дадем материал първо. Може да го направим стоманен. Ето този. Apply. Затваряме и му даваме цвят. Сега само секунда как беше. Ето по този начин. Пластмаса, метали, избираме метали, избираме стомана и може да го направим ето такъв, защото изглежда готин. Ето така, праз и детайла е готов. Добре. Тези неща, по-нататък ще имаме доста играчка с оцветяване и така нататък. Сега, вижте какво голямо дърво стана. Първо, изчертахме тази плочката, която е отзад. След това, прибавихме следващата част, която е ето тази база. Имаме закръгления, също към тази част от операциите имаме закръгления. И след това почваме да изрязваме дупките и дупките. Всеки един момент ние може да се върнем на тази скица, да речем. Нещо не ни харесва, объркали сме от тук надолу. Идваме и трием абсолютно всичко надолу, защото ние до тук сме сигурни, че сме на правата посока. Добре. Айде към следващия детайл, да видим кой е той. Ето тази хубава скоба. Добре. Нищо сложно не виждам. Отново имаме инчове. Центъра на координатната система ще е центъра на тази окръжност. Тъй, че... Добре. Добре. Нямам нужда от сейфове, приятели. Дай ми нов чертеж. Нова работна маса. С едно нов работен ден. Вземе този план. И какво правим? Ще направим една окръжност. Ето по този начин. Добре. И ще изчертаем обекта, нали така? Искаме да тръгваш от тук. Да стигаш до тук и да правиш така. Добре. Готово. Имаме. Нека дадем размери. Искаме разстоянието от тук до тук да е... Всъщност ние нямаме осева линия. Нямаме осева линия. Трябва осева линия. Затова не може. Така ще я вземем. Ето по този начин. Осевата линия. Ето така. И искаме разстоянието от тази права до осевата линия. Така, те... Я да видим сега тук как ще го направим. Дебелината е 0,50 и тук е 0,50, е 1 инч. Значи го слагаме. А то го има това. 7,75. Добре, слагаме го 7,75. Обаче, само във вторник. Окей, не искам, добре, айде така да е. Обаче ние работим в милиметри. Затова излизаме Топалов. Влизаме отново. Няма как да го променим в момента в милиметри. В инчове. Тоест може и да има. Не съм много сигурен. Трябва да проверя дали има. Трябва да има. Не може да няма. Не може да няма. Това е много такова от моя страна. Взимаме окръжността пак. Чертаем. Добре. Диаметъра на тази окръжност е, само да си отворя по-голяма скица, е 1,38 по 2. Ето така.
1.38 по 2. Тук обаче ще ми пречиш. Това. Тук. Добре. Осевата линия искаме. Както вече казахме. По този начин. Искаме и прави. Една права, която е тръгвата и тука. Прави така и от тука прави така. Добре. Искаме разстоянието от тука до тука да е 7,75 инч. Добре. Дефинирано е всичко. Нека да направим тази права и тази точка да са в една равнина, в една права. Добре. И ще направим всичко огледално. Спрямо, ето тази вертикала. Така и така. И се появява това. Окей. Така. Искаме, съответно, това и това да го няма. Какво ще направим? Офсет. 0,50 е отстоянието на всичко. Пишем точка 5 и посочваме. Така, обаче искаме от другата страна, не от тази страна. Ето така искаме. 0,50. Супер. Този размер ще го махнем, много ме дразни така. И ще сложа ето така дъга. Да се знае, че радиуса е 1.38 и отново е дефинирано. Нека да затворим тук, ето по този начин, и тук по този начин. Ето така. Защо не сте дефинирани? Защото нямат размер. Така. Еми, имаме размер, бе. Защо не са дефинирани? А това го нямаме. Я да видим колко е то. 1.25 е ето този размер. Значи това ни трябва. Този размер го взимаме. 1.25. Добре. Ето вече е дефинирано. Нека да сложим закръгление. Имаме закръгление някъде. Ха. 0.38 с закръглението. А, всичките ли не? Да, всичко е 38. Добре. Правим така. 30.38. Посочваме тази равнина и тази. Окей. Тука и тука. Тука и тука. И тук. Добре. Това трябва да го екструдираме. Колко? 3 инч. Добре, 3 инч. Излизаме от скицата. Futures, RevoltBot, Middle Plane и избираме 3 инч. Ето така. Мен ми харесва. Чудесно е. Така. Къде ще начертаем дупките? Не мисля, че има кой знае какво значение на коя равнина. Тоест от тази страна или от другата страна. Не мисля, че има кой знае какво значение. Само да видим. Да. Всички закръгления са тук. Супер, супер. Значи, ето от тази страна. Ctrl 8. И пак ще ни трябва осева линия. Това е тук. Взимаме инструмента за изчертаване на, на дупки. Така, гледаме да не се пресича с никоя линия в момента.
Мисля, че трябва да се пресича със средата. Ето така, добре. Правим... Опа, тази окръжност. Тази окръжност еднакви. И спрямо тази равнина симетрични. Така. Искаме разстоянието от тук. Айде, добре, ще дадем първо твой размер, който е точка 75 инча. Искаме разстоянието от тук до тук да е 1,5 инча. И разстоянието между центровите на окръжностите да е 6 инча. Тарам, и автоматично ни казва, че сме готови. Излизаме от скицата. Тук вече ще имаме по-малко разклонения. Екструдът кът, разбира се, през цялото. Перфект. Туф. И имаме нашата хубава скобичка. Нищо сложно. Така, мили приятели, ако имате въпроси, задавате ги. Аз ще отговарям винаги, ако мога. Ако мога, разбира се. Ако не мога, ще съобщавам, че не мога. Ще проучвам колкото мога и така нататък. Стига с това мога. Ако ви харесва, дигате палчето, коментирате и учете. Има много интересни неща на този свят. Мерси за гледането и до нови срещи. Мир и любов.